Стипендиантите на едноименната академия на хранителния холдинг Бела България за учебната 2015-2016 година са трима студенти от единственото специализирано висше учебно заведение на Балканите за кадри за хранителната индустрия – Университета за хранителни технологии Пловдив. На специална церемония Бела академия отличи Деница Динева, Мария Петрова и Мария Спасова. Изпълнителният директор на Бела България Елза Маркова и ректорът на Университета по хранителни технологии професор Колю Динков връчиха на победителите символични чекове на стойност 2000 лева. Като водеща компания в хранителния бранш подпомагаме младите специалисти и подкрепяме професионалното им развитие в страната ни. С Бела академия им даваме възможност да станат част от нашия екип от технолози и R&D специалисти, които са високо ценени професионалисти с голям международен опит. Изпълнителният директор на Бела България Елза Маркова подчерта още, че за екипа на компанията ще бъде удоволствие да работи заедно с всеки един от кандидат-стипендиантите, защото са показали изключително високо ниво на академична подготовка. За разлика от миналата година, тази година се радвахме на засилен интерес от нашите колеги по отношение на тази добра идея. Резултатите, това, което бяхме свидетели днес, показаха, че имаме не само засилен интерес, но имаме и по-добро качество от миналата година. Надявам се, че тази добра идея ще продължи и през следващите години и разбира се, надявам се да продължим все така добрите ни взаимоотношения с мениджърския екип на холдинга Бела България. През всичките тези години съвместно се опитваме да решаваме съвместни както научни проекти, така и проекти свързани с стажантски програми. Във второто издание на конкурса на Бела академия за хранително-вкусови специалисти се включиха над 30% от всички имащи право на участие. Най-успешните студенти на Университета по хранителни технологии, което е много добър резултат, имайки предвид високите критерии за участие, разказаха от университета. За успешното си представяне всички участници в стипендиантската програма получиха сертификати, а най-добрите от най-добрите тази година споделиха. Наградата беше изключително неочаквана, понеже подходих доста по-различно към самия конкурс и на мен идеята ми беше да представя биопродукт, който евентуално би се реализирал и ще се радвам. Идеята беше за биошпеков салам. Следователно, резултатите са на лице, а наградата, надявам се, ще я вложа в инвестиция, която се надявам след време да стане още по-голямо нещо. Не очаквах наградата. Аз съм бакалавър по икономика. В момента тук уча двугодишна магистратура, т.е. две различни направления. В моето есе съм описала възможностите за потенциала на страната ни за производство на биопродукти, тъй като аз смятам, че страната ни има огромен потенциал и мисля, че успех е да останеш тук и да искаш да се реализираш тук. Исках да представя така биопродуктите, че те да се наложат повече в страната и явно съм успяла, след като съм една от трите спечелили. По принцип не очаквах наградата. Бях скептично настроена, просто исках да се впиша в каузата. Но сега съм много щастлива, че спечелих и парите смятам да ги инвестирам в свои квалификации. Стипендиите на Бела академия за студентите в Университета по хранителни технологии са най-новият съвместен проект на хранителния холдинг Бела България и университета. Производствените предприятия на компанията редовно приемат студенти от Университета по хранителни технологии за реализиране на студентски практики и обучения. По този начин Бела България спомага за професионалната реализация на бъдещите специалисти в бранша.